как да смениме текстовото съдържание тук и цветовете. Това ще е. Нищо не трябва да знаете, нито да кодирате, нито някакви други програми ще са ви необходими. Просто трябва да подмените нещата, които ще видите тук в урока с ваши и да ги качите в интернет. Качването в интернет става обяснено в един друг урок в същия раздел, който гледате в момента. И така как става подмяната на картинките първо. Трябва да имате текстови редактор. Всеки компютър има такъв редактор. WordPad, Notepad. Това са текстови редактори, само че аз ще използвам един друг, за да е по-лесно за хората, които гледат в момента. Той се казва Notepad++. Какво трябва да направим? Първо отваряме с текстовия редактор този файл. Пак ви казвам, да може WordPad, Notepad или някакъв друг текстови редактор, няма никакво значение. Аз го отварям с Notepad++, значи десен бутон. Ето тук Open With, вие може да си го отворите с WordPad, Notepad и така нататък. Само че аз го отварям с това Edit, Notepad++. И сега картинките първо ще смениме. Значи тая картинка, която ви обясних преди малко, картинка JPG, ето тая тук, която в браузъра изглежда ето по този начин, ето това. Я подменяме тук с някаква ваша картинка, която вие ще си имате. Сега не знам каква точно ще е. Да кажем, аз ще използвам тук само за да ви покажа. Ето тая картинка. Картинката трева, която ми е на десктопа. Ето тя е една голяма картинка, много. И нарочно съм подбрал голяма, за да видите, че няма нужда да размерявате картинките. Просто всичко в кода си е написано, само трябва да подмените вашите картинки и да ги сложите с имената, даже и имената може да не сменяте, просто да смените името на самата ваша картинка. Как става това? Ето сега, значи, това е картинка трева, която не е в файловете, просто една обикновена картинка, копираме, слагаме в същата папка, ето тук, така. И вече имаме една картинка трева. Сега мога тази картинка да я смена името, ето така. И тук да напиша картинка JPG, а тази да изтрия. Или пък в самия код да напиша трева JPG. Ето тук. Където е картинка JPG, да напишеме трева. Запаметяваме си. И го визуализираме пак пред браузъра. Рефрешваме от тук. И виждаме картинката се появява, само че само на първата страница. На проекти на контакти няма, защото там не е подменена. Пак казвам, тук си слагате каквото вие пожелаете. Същата процедура трябва да извършиме, значи трева JPG да заместиме и в другите два файла. Файла проекти. Намираме си тук, ето. Вмъкваме трева JPG и файла контакти. Ето картинка JPG, вмъкваме, така, визуализираме през браузъра и какво виждаме сега? Значи тук си е картинката, от тук и тук е също вече нашата друга картинка. Същото нещо е тук тези менюта да промениме с някакви наши. Как става това? Пак по същия начин в трите файла ще трябва. Ето тук без предварителни познания и сложни програми. Без предварителни познания и сложни програми. Тук си пишете нещо ваше. Тук също. И тук също си го пишете, запаметявате. Значи работиме в контакти. Файл контакти. И ето сега тук отиваме на контакти и всичко се е променило. Значи на проекти и на начало не, защото там сме променили самия HTML файл. Ето тези двата тук не сме ги променили. Ето. Тези неща си стоят. Но на контакти ги променихме. По същия начин сменяте на проекти на контакти това, което вие искате да пишете там. Следващото нещо, което трябва да подменим е тук и самото меню начало проекти контакти. Как става това? Айде него в индекса ще го променим. Ето тук. Намираме на 27 ред меню. И виждаме проекти, контакти, начало. Същото нещо трябва да го направим и в трите файла пак. Значи начало, да кажем, искаме да е за нас.
проекти, да кажем, искаме да е галерия. Галерия. А контакти да кажем връзки. Така запаметяваме, в индекса работим, значи проекти, менюто, ето тук си стои същото, не е променено. Виждате начало проекти, също трябва да се промени и в другите два файла. Ето CDC, не е променено начало, но в индекса сме ги променили, ето. Запаметено е, визуализираме през браузъра, ето начало, рефреш, начало. Така, за нас галерия връзки, за нас с главна буква. Така. И сега променяме същото нещо и в другите два. Отиваме на проекти, сменяме начало. Отиваме на контакти, сменяме начало. Така, галерия. И връзки. И вече сме сменили картинките и менютата, запаметяваме ги, визуализираме през браузъра, рефрешваме тук, ето за нас активно с картинката, тук вече това е променено, всичко е променено, тук това не сме го променили, но си го направите вие, видяхте как става по същия начин и остава да променим цветовете и текстовото съдържание, което става по аналогичен начин. Така, значи за нас, когато сме, имаме това текст тук, за нас това е файла индекс. Той винаги, това е първия файлът, който се вижда за първи път, като се влезне в сайта и винаги трябва да има името index.html. Значи отваряме си го пак през текстовия редактор. И ето го текста тук, който трябва да се подмени. Значи той почва тук от този разделител. В момента, който виждате със синьо, до тук. Това е текста, който трябва да подмените. Ето тук е маркирания текст. Сега ще го изтрия аз. Така. И ще напишем нещо безсмислено, просто за да видите как се визуализира браузъра. Така. И това е пак тук за нас. Рефрешвам и ето промяната се вижда вече. Тук си вкарвате вашия текст, като ако искате да минете примерно на нов ред, пишете ето така breakline и запаметявате и вече минавате на нов ред. Ето сега тук ще направим така, ето. Ако не искате да минавате на нов ред, го махате и примерно след това ще стане два пъти по-дълъг, ето качва се горе. Значи пак казвам, че това е за хора, които не искат да се занимават въобще с кодиране и с някакви други програми, просто да заместят съдържанието тяхното в тези файлове и да си имат някакво сайтче, което да си го ползват. И затова всичко е много упростено и елементарно направено, но върши работа в крайна сметка. Значи подменихме картинките, менютата, съдържанието. Тук в връзки става по същия начин, като единствено на контакти ще си сложите, ще си напишете пътя, към който искате да водят самите линкове. Това са линковете с А. До тук това е линка. Натисни тук. От тук това нещо трябва да го промените. Ако води към сайт, да води към името на сайта, който искате. Нали? Ако води към някаква картинка, както е в проекти, примерно. Ето тук сега като натиснем картинката на галерия, натискаме картинката и се появява самата картинка от нашия сайт. Това нещо става ето така в кода, значи самата картинка, ето е линка, го виждате тук. И това е картинката, а това е линка. Ето тук с червеното href. Това е картинката в нашата директория.
и когато се натисне, по същия начин с втората се визуализира картинката. Ако натиснем тук моя първи проект, посети го, това е вече линк, който води към някакъв сайт. Ето, сайта в случая е това, на другата картинка е това, и ето сега натискаме тук, нали, виждаме картинката. Натискаме тук и вече отиваме в сайта. Съвсем друг сайт, който няма нищо общо с нашия. Същото е и тук по същия начин и тук с това. Така и остава да подменим само цветовете. Как става подмяната на цветовете? Има много начини, но тук ще опиша само един. Да кажем, искаме горната част, тази тук синята, да ни е червена. Отваряме вече, идваме при файловете тук и отваряме ето този стайл CSS. И в него започваме да работим. Да кажем, ето сега тук главен div, background. Ето сега тук, ако напишем ред, да кажем, то е с код написано, но ние ще го направим само за малко с... Ето тук се променя, виждате този цвят. Ако искаме да промениме... Ето тук сега да видим, написваме червено. Идваме, променяме горе надписите. Там, където видите този символ в CSS файлчето и след него някакви букви или цифри, това са цветовете. Просто за да ви ориентирам, да не ви обърквам повече. Това е на цвета на бекграунда на целия сайт. Ето сега ред, целият бекграунд се променя. Не на сайта, а на главния div. А на целия сайт е тук горе. Ето го, тук сега ще стане на фона на сайта, ще стане червен. Грешка. Ето става целият фон, става червен. Така. И така ще видите къде има този символ и ще си го замените за ваши цветове. Значи сега как ще познаете цветовете? Ето тук пак да покажем това, кое беше. Това е значи големите букви. Тук пак има цветове. Ето тази тук рамчица. Значи това като променяте тук цветовете през този файл, те се променят и в трите файла. Не е нужно нещо да пипате, като работите само в CSS-а. Ето тук още има цветове. Сега като промениме. Затова го правихме вече. Тук като промениме ред на подзаглавие на заглавие ред, става това червено и така, значи просто цвета вие ще го изберете, след малко ще ви кажа как точно да определите. Можете да пишете с ред yellow green, нали, като махнете това, както аз го правя ред. Ето така, ред yellow green, само че така изгоре много малък. По-добре с такъв код 16-тичен, след малко ще ви покажа как го определите. Значи където има такова символче, ориентирате се и си експериментирате и ще видите. Ето и менюцата можете да променяте също по този начин. Нали? Ето пак сега ще покажа ред. Ето те се променят. Значи това тук е когато менюто не е активно. Това тук когато се мине с мишката отгоре. Ето сега с мишката като минавате само на активното не става. Тук се променя. А вече за активното ще трябва тук да си намерите пак линка и ето цвета е тук. За активния линк, в случая активния линк е за нас. Идвате тук в индекс, намирате за нас. Ето го тук. За нас ето го цвета. Бекграунда и цвета на буквите по същия начин и за другите два линка. В менюто ето го. Линка тук за галерия, това са буквите, това е бекграунда и по същия начин е за контакти. И сега 16-тичния код как ще определите.
Ето тук има едно Color Picker. Като го натиснете, то ще е там сложено при описанието на урока. Избирате си тук, държите следния бутон, избирате цвета и ето го кода, копирате го, десен бутон, копиране. Избрали сме зелено за активен линк, ето сега ще покажа. Вмъкваме и сега активният линк на проекти ще ни е зелен. Т.е. на галерия. Ето, зелено. По същия начин си избирате и за другите неща. Тук от това, ето искаме жълто да кажем. Слагаме левия бутон на мишката, задържаме, ето този примерно. Копираме. В кода слагаме, да кажем, жълто за буквите, примерно. Запаметяваме. Ето, стават жълти. Това беше. Надявам се да съм бил полезен.